Господин председател, уважаеми колеги! Уважаеми господин Стоилов, този закон не цели да се харесаме на хората или така нататък. Този закон цели, както казах, да се овъзмездят страданията, близките на жертвите да получат възмездие. Самите пострадали, които все още са живи, да видят един ден, че поне един от виновниците за тези престъпления е бил осъден. Аз съм казвал и в изказвания, и в предишни заседания, пленарни, и в комисия. За нас е много важно, например, така нареченото дело номер едно за възродителния процес, най-после да приключи с осъдителна присъда. Факта, че то не приключи, затова не е виновно нито ДПС, нито която и да е друга политическа сила. Виновна е съдебната власт, която не пожела, българският съд. Българският съд през всичките тези години не пожела да извърви пътя на това дело до край. С многократните му връщания за доразследване, българският съд направи така, че реално да се получи отказ от правосъдие, да изтече давността. Ние искаме да българският съд чрез този закон да получи ясен знак, че това дело и подобни дела трябва да бъдат доведени до край. Все още по него има жив обвиняем. Така че това е един от мотивите. Стотици хиляди граждани, които са пострадали от възродителния процес, очакват това и подобни нему дела да приключат с осъдителни присъди. Те визират конкретни лица. Те са ясно дефинирани от обвинението. Така че няма причина за опасение, че неограничен кръг лица ще бъдат визирани. Те са ясно визирани от прокуратурата. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин Казак.